Сани, първо честит празник като част от снежните спортове и така с най-добро класиране в Олимпиадата в Сочи. Какви чувства напират в теб в залата с всички студенти и преподаватели и историята, която разказаха на катедрата? Благодаря ви много. Наистина страхотен празник. Церемонията беше много приятна и много интересна за мен, тъй като видях ретроспективни снимки, страхотни снимки, които олицетворяваха постиженията на катедра Тао и снежни спортове. И наистина съм щастлива съм, че мога да бъда част от това по някакъв начин. Беше много вдъхновяващо да видя всички тези колеги и бивши елитни спортисти, които са донесли много радост и гордост на България през годините. Както и да видя всичките си преподаватели, които са невероятно добродушно настроени към мен и ежедневно ме даряват с много знания, подкрепа и са истински мотиватори и вдъхновители за мен. Получи така една награда, която обикновено е по-скоро един скъп спомен, ако може да я... Да, сега ще ви я покажа. Тя е поименна и е много красива и е едно от признанията, които получих тази година. Със сигурност ще си я сложа в колекцията и ще си я гледам с много радост и гордост. Какво би казала на всички млади студенти, тези, които са тук? Какво послание би отправила предвид, че спорта е за хората, то е за състезанието със себе си, не толкова политически обвързан ли бизнес, ако се хвана за думите на професора, който го каза? Да, така е, но спорта в световен мащаб е освен здраве, то е и бизнес. И спорта е една дисциплина, която ни учи на много човешки качества, които в крайна сметка помагат във всички човешки сфери и дейности. Това, което мога да пожелая на моите колеги и бъдещи студенти е да открият познанието по-рано и да осъзнаят колко важно е то в живота, да бъдат мотивирани и любознателни. Защото тук наистина човек може да получи много ценни знания. Така, разбрахме, че бърза за тренировка. Кое е първото предизвикателство пред теб към края на тази година и какво ти предстои още веднъж да кажем на нашите зрители, да напомним какво ще гледат през този сезон? В момента съм в период на активна подготовка. Съвсем скоро предстои първият старт за Световната купа. Той е на 5 декември в Австрия. Имам още 5 старта за Световната купа през сезона, както и световен шампионат и участие в зимните екстремни игри. За всичко това се подготвям и подготовката върви по план. Коя е най-голямата конкуренция за теб на Световната купа? В чия лице виждаш и как върви подготовката на този етап? Всичко от гледна точка на здраве е наред ли? Аз много уважавам всичките си конкурентки и смятам, че всяка една от тях е достойна да бъде победител в някакъв момент. Ежедневно уча от всички тях, така че не подценявам никого. Знам, че всички полагат много усилия, имат същите цели, мотивация, желания и стремежи като мен, така че знам, че няма да е лесен сезон. Но тази година за себе си пожелавам, освен да съм здрава, да карам с повече спокойствие и със същия хъс, желание, мотивация и мечти, с които започнах преди години. Мисля, че това ще ми даде една допълнителна сила. В твоя типичен стил отговаряш. Финално да завършим, тъй като днес се събрахте доста елитни спортисти в залата, което не се вижда всеки ден, благодарение на академията. Утре пък предстои най-важният, не, няма проблем, предстои най-важният матч на Кубрат Пулев, който също е свързан с академията и е част от най-големите ни спортисти. Може би някои думи към него и така. Много се вълнувам за Кубрат. Тази година имах възможност да се засека с него на подготвителния му лагер на Белмекен. Искам да му пожелая много сила, много успех, късмет. Знам, че може. Просто дори говорейки за него в момента настръхвам, желая му успех. От все сърце ще тръпна пред телевизора заедно с цяла България.